Здравейте, приятели на розите! Днес ще ви покажа как да си направите мини парниче за вкореняване с автоматично овлажняване. Правя го това видео за всички, които не могат да се ориентират колко да поливат в началото и техните резници или изсъхват, или изгниват. Ето, това е един вариант за автоматично напояване на вашите резници и то за доста дълго време. За целта ни трябва една бутилка от литър и половина, която ще разрежем на две. Показвам как точно се прави. И малко вермикулит, който ще използваме за среда за вкореняване. Малко въже, конопено и дрелка да си пробием капачката, но сега ще видите всичко как става. Първо разрязваме долната част на бутилката, която ще използваме за контейнер за вода. Там ще го пълним с вода този контейнер и той ще захранва и овлажнява нашия основен контейнер за вкореняване. Ето го, изрязахме го, идеално контейнерче. Трябва да си изберете бутилка с подходящ профил, за да стане напасването, което ще видите сега какво е. То е доста простичко. Да изрежа и горната част. Ще премахна една средна част от самата бутилка, защото не ни е необходима. Ще вземем само долната и горната с капачката. Горната с капачката ще ни е контейнер за вкореняване. Долната част ще ни бъде контейнер за вода. На практика дори само пробита капачката е достатъчно за овлажняване, но тя ни дава много малък резерв на вода, която може да имаме отдолу. Затова е по-добре да сложим и сега ще видите едно конопено въже, което поддържа през цялото време, докато имаме отдолу вода, качва горе на капилярен принцип и овлажнява с нашата среда и то колкото е необходимо. Пробиваме си капачката. Аз ще използвам дрелка, защото е по-лесно. И в дупчицата ще сложа сравнително дебело конопено въже. Ето е иначе системката. Ето го и въжето. Подмушвам го в дупката на капачката и ще го вържа, за да не изпадне надолу. Може да използвате и кабелни превръзки, ако искате. Всякаква импровизация, то не е някаква философия тук. Идеята е да имаме автоматичното овлажняване на капилярен принцип. Ето сега го връзвам отгоре. И завивам капачката в нашето бъдещо контейнерче за вкореняване на рози. Розички ще вкореняваме, както обикновено. Всичко в този канал е свързано с розите. Ако ви интересуват интересни експерименти и опити, може да се абонирате за него. Така, малко ми е дълго въженцето, затова ще го скъся. С ножичката малко го скъсяваме и е идеално вече за да го напълним с вермикулит. Този вермикулит съм го използвал и миналата година. Има някои зранца и перлит в него, но това не пречи. Пълно го цялото контейнерче. А отдолу пък ще поставим вода. Но това след секунда. Ето и точно, значи колкото съм си подбрал. Така, ето и сега ще напълним. Сега целият този обем долу, предполагам, че един месец може да седи, айде да не един месец, 2 седмици може да седи. Този метод за вкореняване е идеален, ако може да го оставите някъде на непряка слънчева светлина и да отидете, да речем, на почивка, тя няма да изсъхнат също. Това е едно голямо предимство. Долният обем пълен с вода, горния само по въженцето на капилярен принцип. И съм си подготвил две стандартни резничета. Как се подготвят резничета може да видите в друго видео в този канал. Ето сега. Забучвам го в вермикулита. Малко вкоренителче, разбира се. Е готово. Нашето мини парниче с автоматично овлажняване. Само да сложим отгоре за поддържане на въздушна влажност и едно капаче. Ето го капачето с отвори вентилационни. Сега е август месец, доста е топло, но разбира се, това няма да седи на слънце.
Сега това мини парниче заминава на сянка. Благодаря за вниманието и до нови срещи!